Здравейте, прекрасни хора! Вторник е 19 часа и е време за нашата редовна онлайн среща. Днешната ни тема е силата на пролетното събуждане. Или силата на пролетната умора, може би. Ще си говорим какво ни носи пролетта. Колко ни събужда и колко ни уморява и от какво имаме нужда. Нашите малки, дребни хакчета, рутини, които правим, за да сме по-енергични в този период след зимната умора, пролетната умора и какво се случва с нас. Днес в срещата с вас ще бъдем аз, Даниела Цветичева, Виктория Стоянова и Вероника Павлова. Три дами, три майки, три жени, които се стараем да се грижим за себе си, защото живота около нас ври и кипи. И ние трябва да сме така в енергия, за да се справяме с всичко, което се случва. Вики, заповядай. Да, благодаря. Здравейте и от мен. За кого е тази среща? Срещата е подходяща за настоящи потребители, които искат да се подготвят за предстоящите си пътувания по време на почивки и уикенди. Също така за нови хора, които тепърва навлизат в света на етеричните масла. И за всички, които ценят естествените решения за здраве и обичат бонуси и подаръци. И пролетта е символ на едно ново начало, на събуждане, движение напред. Пролетта се разгръща, всичко наоколо така е изпълнено с живот и енергия. Но въпреки това много хора около нас, дори самите ние, се чувстваме така изтощени и не усещаме много това събуждане. Появата на умора, липса на тонус, тежест в тялото, трудност да се върнем към активния живот и ежедневието са типични през пролетния сезон. Пролетната умора не е болест, така не е нещо, което просто трябва и да изтърпим. Всички така симптоми, които идват като усещане, са резултат от реални процеси в организма ни, които се случват на по-дълбоко ниво. Затова трябва тялото ни да работи усилено, за да се адаптира към новия сезон и понякога ние трябва да му дадем допълнителни ресурси, както отвън, така и отвътре. И точно тук идва, нали, следващият момент, в който ние ще разберем през кои системи на тялото бихме могли да подкрепим така целият ни организъм. И разбира се, на първо място е нервната система, защото нея най-много я претоварваме. Започваме да виждаме и защо се чувстваме по този начин през деня, когато всичко ни дразни. А, и това нещо се случва, защото хормоните са в дисбаланс и така доста се променят от въздействието на, на времето, дали пече слънцето, днеска вали дъжд при мен. При нас на Балкана сега първа почват да се разлистват. Нямаме още шума по дърветата. Тък му цъфнаха някои дръвчета. Но пък надолу, като слезна, е много хубаво по града. Така му казваме, по града. Ние сме нависоко много. И също така важно е да включваме ароматерапията, защото тя въздейства директно на нашия мозък и емоции и е изключително лесно с нея да подпомогнем нашата енергия, да подобрим настроението и да подпомогнем адаптация на цялото тяло. И сега ще ви дадем така конкретни напътствия как да се справите с всички тези симптоми. И това е основният комплект. И сега Рони ще ни представи част от масълцата. Микрофона. Здравейте и от мен. Едно от първите масълца, към които аз посягам, когато става
въпрос за рестарт, за излизане така от пролетната умора, това е лимончето. То не само ни освежава, но и пробужда тялото, помага ни да направим един детокс, лек детокс на цялата ни система. Затова е хубаво да започнем деня с него и не само, и през деня отново да го използваме в чашата с вода, да си нанасяме така в дланите, да си вдишаме за свежест, може да си го дифузираме. Сутрин, нали, за свеж старт, може да си добавиме към него и ментата, която също е прекрасна за събуждането и за а, пролетната ни умора. Много бързо ни дига. Това е едно от маслцата, които всеки усеща много бързо, когато се докосне до нея. Може да си вдишаме и от нея в длани. Това е един прекрасен ритуал, който всеки, който го усети, се влюбва в ментата. Дали в сутрешните часове, когато имаме нужда бързо да събудиме ума, или по обяд, когато вече ни става сънливо и концентрацията така и умората надигат предел, ментичката е страхотна. Много често си я добавям във водичката с лимончето, както казах. Най-често това става вече в обедните часове и следобедните. Може да си я дифузираме, страхотна е и всеки, който е усетил, знае за какво говоря. Може към следващото. Много хубав бленд, който може да си направим при спад на енергията и да може така да ни вдигне много бързо. Това е комбинацията на лимончето с лютивата мента, с дивия портокал и тамяна. Тамяна ни действа на клетъчно ниво, затова е изключително важен да си го включваме точно за този рестарт. Не само на тялото, но като цяло на ума. Дава ни така една хубава яснота, енергия и ни вдига много бързо. Така, но да, преминаваме към лавандулката, която обожавам, както и всички в къщи. Тя ни помага така да дадем един покой на тялото. Тялото да си почине, защото много бързо, забързаното ежедневие, което имаме, от ангажимент в ангажимент и просто тялото ни наистина дава заето в един момент. Лавандулката е прекрасен начин да ни успокои, да ни даде така покой и на ума, и на тялото. И вечер, и нали, когато има някакво напрежение, вдишваме си лавандулка от длани или си пускаме на дифузерчето, може да си нанасяме и топично. Когато сме раздразнителни, когато имаме някакво напрежение, посягаме към любимата лавандулка. Благодаря ти, Рони. Продължавам и аз нататък. Много си харесвам и аз лимончето. Започвам деня си с него. Ментичката е едно от любимите ми неща. Извинявай, че се включвам сега, но да си кажа, много обичам, защото ми е силна да си капна под езика или в водата, или в чая, но си правя отпечатък на непцето с мента. Просто обръщам бутилката така върху палеца и си залепвам на непцето. Много по-нежно е и наистина ти отваря всички сетива, така да се каже. На перличките мента също са разкошни за тези часове, в които, както каза и ти, имаме спад на енергията. Просто е чудесно. А за лавандулата само да ви кажа, че умората не винаги нали, е само пролетна. Особено при малките деца, те много бързо се преуморяват и не могат да усетят кога са се преуморили. И започва, защото аз имах сега едно пътуване и с самолети, с влакове, толкова изтерясали деца и родители. Защото
Ами те са мънички деца. Тръгнали на екскурзия да ги водят с пътуване с самолет, с влак. Децата много бързо се преуморяват и съответно каква да им е реакцията, знаем всички, които сме родители, те започват да се тръшкат, да пищат, да плачат за какво ли не, включително моят племенник, който е на 3 годинки, плачеше за морето. Ние казваме му, сега ще видиш морето, ма не това море, искам другото море. И нали, после искам мама ми, ето тя мама. Не, искам баба, ето тя баба. И наистина лавандулата в този момент на няколко и други деца исках да предложа, но се спрях, само на нашото си го намазах. С лавандулка на вратлето, малко да подиша. Той самия си знае, отива при баба си, баба му го пита, искаш да те намажа по гръбчета, той вика и по кръчетата искам. Тя винаги си има ролонче с лавандулка и си го маже. Лавандулата е разкошна, винаги трябва да ни бъде в чантата, не само за вечерно време, но ето така за такива моменти, в които сме изключително претоварени до истерия. Случва се и на нас, възрастните, не само при децата. Продължаваме с следващия ни помощник. Извинявам се, че така се включих, просто исках да ви споделя моите впечатления от последните дни. Продължаваме с следващия помощник по време не само на пролетната умора, но това е един невероятен инструмент за нашето клетъчно здраве, тамянчето, който наистина ни подкрепя на клетъчно ниво, тялото, ума ни, емоциите ни, помага ни за вътрешен баланс и концентрация, подкрепата, когато се чувстваме така леко изгубени. Винаги казвам, това е маслото на бащата, на подкрепата, на силния гръб, да усетиш, че някой така те държи отзад. И точно в този период на пролета е много добре при изтощение, не само физическо, но и емоционално, умствена умора, напрежение. Когато имаме така този хаос в главата си също, може да го нанасяме на слепочета, на пулсточките, да вдишваме от шепи, както и Рони каза, да дифузираме, да сутрин с лимончето, повечето от нас си капваме по една-две капки под езика тамян за яснота и клетъчно здраве. На мен лично тамяна ми действа, много хора го приемат и вечерно време за успокоение. На мен лично тамяна ми действа като такъв лек буст за ума. Наистина много ме прибира, съсредоточава и ми дава една точно енергия, която не е да си превъзбуден и хаотично енергичен, но да можеш да си свършиш работата сега тук на момента. Капка под езика или пак отпечатък на непцето много помага. Може в ролонче да си го направите също, за да го ползвате през деня. Много добър помощник пролета, когато имаме нужда от такава подкрепа. Чайното дърво. Чайното дърво, защо е подходящо през пролета и изобщо за пролетната умора, защо сме го включили тук? Това е етеричното масло, което пречиства и защитава. Не само на физическо ниво, не само може да го използваме за почистване у дома, но и на енергийно ниво. Това е, ако се среща с много хора, които ви натоварват, защото сега след зимния период започваме да излизаме и дори понякога на улицата, като срещате хора, усещате как почват да ви грабят от енергията, чайното дърво е тук, за да ви сложи вашите енергийни граници, да ви защити. Ето как Пламя ми кима. Явно трябва да го ползвам по-често. Така, другото, за което ни помага чайното дърво е, в момента, между другото, около мен имат доста болни хора, е точно заради това, защото почваме да се срещаме с повече хора, топло, студено, и Вики сподели, че при тях е много студено, изгрява слънце, започваме да се разсъбличаме вирусите, алергиите също започват. Чайното дърво е изключително подходящо при вируси, бактерии, подпомага естествената защита на организма. Ако нали, имунитета ни е отслабнал след зимата, започват и също кожни раздразнения доста, атопичният дерматит започва да се засилва през пролетта. Чайното дърво е чудесно. Чайно дърво, лавандула и тамян са прекрасна комбинация при различен вид дерматити и кожни неразположения. Също така
започваме да ходим, нали, така, с тези изтивания леки, ние жените започваме да имаме понякога такива неразположения на гениталиите, вагинални неразположения. Да, като цистит, например, чайното дърво, с лавандулката, пак тамянче, помажи и риганче при по-тежки ситуации да се включи е прекрасно. Също така при гъбични инфекции, доста хора пролета незнайно как вече започват да виждат по кожата си да излизат петна. Зимата, когато дълго време сме седяли много облечени, понякога не си обръщаме внимание. Сега лятото почват да излизат тези гъбични инфекции. Чайното дърво, вътрешен прием, също така намазване е изключително добро. Чайното дърво може да се използва локално, да го дифузираме. Действа много добре и при дифузиране и да го приемем вътрешно при необходимост. Ето такава необходимост за имунна подкрепа. Онгар, чайно дърво и лимон. Може да го дифузирате, може да го направите в рулонче, ако става въпрос за детенце. Задължително подкрепяйте имунитета на децата си през пролета. Пролетната умора действа и на тях, и на техния имунитет. И може и вътрешно да го приемам в капсула или в лъжица с мед или в лъжица с кокосово масло. Защитава по-малко неразположение. В смисъл да стигаме до момента, в който се лекуваме. Превенцията е първа точка. Нека да действаме превентивно. Така, следваща точка ни е риганчето. Ригана е природният антибиотик. Защо е подходящ по време на пролета, в началото на пролета? Какво ни помага за пролетната умора? Пролета, не знам при вас как е, но аз съм, повече ми е студено през пролета, отколкото през зимата. Да, ето тук ми потвърждават, че не е само при мен така. Вечерно време, като се приберете, намазвате стъпалата с риган разреден, защото ригана е горещо масло. Намазвате ги с риган, загряват се, отпуска се тялото, циркулацията се подобрява, спите много по-добре. Може да го правите и сутрин, разбира се, ако това ви харесва. Подкрепя имунитета, може да се приема и вътрешно, но задължително в капсула с малко зехтин. Трябва да се разрежда винаги, когато се нанася топично. В момента има и много ушни инфекции, възпаление на синузити. Просто пролета, както разцъфва, така разцъфваме и ние с нея. Така че пазете се и използвайте етеричните масла. Таригана също е много подходящ по време на пролета, за да изживеем една хубава пролет. Първия бленд, за който ще ви разкажем днес, е Онгард. Това е една разкошна комбинация от див портокал, карамфил, канела и розмарин. И мисля, че има и евкалипт, който не сме написали тук, който става и за вътрешен прием. Онгарда е една разкошна смес, която ни дава много енергия, освен че ни защитава и на физическо ниво от вируси, бактерии, такива различни вид инфекции и подкрепя имунитета ни, но дава много енергия. Съвсем спокойно може да си добавяте Онгард към чая, кафе. Кафето не бих казала, но към чайчето може, към водата също. Да, има малко стипчив вкус, защото и карамфила и канелата са горещи масла. Не е фатално, нали, дупка няма да ни се появи в гърлото, но все пак, ако това ви дразни, сложете си в лъжица с зехтин или в капсула. Дифузирайте. При дифузиране Онгард давам наистина много голяма свежест и енергия и така ни повдига концентрация, което е чудесно и през време на пролета. Също, разбира се, може да нанасяте и локално. Също има леко загряващ ефект, така че може да си направите този ритуал с ригана, вместо с риган и с Онгард или пък с двете, защо не. Много хубав ритуал за пролета. Zen пък е храносмилателния бленд. Пролета започваме да ядеме така доста зелени храни, започва да ни се раздразват разни така коремчетата, жлъчки и изобщо така голям стомашен дискомфорт се получава, подуване, защото просто сменяме храната. Това е напълно нормално.
Всъщност не знам колко е нормално, но поне можем да си помагаме. Да, да приемем повече фибри. Малко по-късно ще ви кажем и по какъв начин. Ензимите, по-късно Вики ще ви разкаже и за това. Но Zengest е разкошен за да го нанасяте на корема при подобни ситуации, да подпомогнете храносмилателната система, да премахнете тежестта и подуването. Много новите храни, които почваме да приемаме пролета, предизвикват киселини. Зенджест е разкошен, да намажете, нали, хубаво е да го разредите малко с а, базово масло, когато го нанасяте, да пиете в вода или в капсула. Може също така да се дифузира. Аз лично никога не съм дифузирала Зенджест, защото в него има анасон и на мен ми мирише леко на кръчма. Извинявам се, знам, че не е на много хора. Това е мое мнение. Аз си казвам моето мнение, затова никога не съм го дифузирала. Много използваме много често. Винаги имаме и таблетките, които са за смучене Zengest, които са против киселини. Споделяла съм и друг път. Просто са разкошни за целогодишно, особено ако пътувате пролетта повече, са много лесен вариант. Или гел капсулите, които по-лесно просто се взимат. При пътуване също вдишвате, ако ви става лошо. Много е подходяща бленда за Ingest. Вики? Да, съм. Чакай, че още ми е смешно как ти мирише на кръчма. Ще взема утре да го извада, да го пусна. И аз не съм го пускала в дифузер. Еми на мастика мирише, да, а на сон. На ус. Добре, ще тествам утре. Така, бленда Air, комбинация от мента, евкалипт, чайно дърво, лимон, равенсара, кардамон и лаврови листа. Изключително подходящ бленд за респираторни проблеми и подпомагане на свободното дишане. Също така при запушен нос, тежест в гърдите и сезонни алергии може да ни задържат в усещане на умора и изключително подходящ този бленд. Може да го дифузирате, може да нанасяме върху гърдите и гърба. Може също така и директно вдишване, което, нали, е най-лесното нещо, да отворите шишенцето и да вдишате. Подпомага така и при алергични реакции сега през пролетния сезон. И много е подходящ при хора, които много хъркат, така че може вечерно време да използвате дифузера за тази част на, на маслото. И общо взето, тук може да го комбинирате с лавандула и мента, за да подобриме дишането и алергиите. Може да нанасяте пак на гърба и на гърдите, може да вдишвате директно, може да дифузирате. Изключително така добра комбинация, с която подкрепяме дишането и усещаме така много бързо успокоение през пролетта. Ще дадеш следващия. Бленда Дибу. Така, след като сме отпушили носа, трябва да отпушиме и нашето тяло, да го събудиме, така да се каже, защото през зимата често се залежаваме и имаме нужда вече от раздвижване, повече почваме да ходиме на разходки, чувстваме повече напрежение, колена, стави, гръб, кръст, така че бленда Дибу идва точно на време и може да го използвате за леки масажчета. Изключително е подходящ точно за масажи. В дифузер не съм го слагала него, честно казано никога, не знам как е. Не го слагаме. Не го слагаме в дифузера. Да, скъпичък е за дифузер. Ползваме го за масажи основно, директно, за да видиме бързо така подобрение.
Комбинацията в него от масла е мента, розмарин, копайба, анасон, евкалипт, чайно дърво, безсмъртниче, лайка и галтерия. Доста силни масълца, така добре комбинирани за баланс и възстановяване на нашето тяло при физическа умора, при напрежение, при мускулна треска. Може да се ползва преди спорт, след спорт, да нанасяме при крампи също така може да се ползва, при главоболие може да се използва. И тук може да видите един бленд за възстановяване и релакс на тялото, като го комбинираме с тамян и лавандула за вечерен масаж. Ако има кой да ви направи един масаж, може да се възползвате. Също така на стъпалата може да нанасяте. Да, нататък. И така, след като вече сме отпушили носа, раздвижили сме тялото, отвънка всичко е наред, идва момента, в който трябва да се погрижим и за нашия вътрешен баланс. И тук ви предлагаме първо капсулите 3 Easy, изключително важни през този сезон, като препоръчваме дори 2-3 месеца преди пролетния сезон да започнете прием, за да се подготви организма за всички алергични реакции. Така доста по-леко се минава през периода. След това ви предлагаме капсулите 3 Теразайм, които са ензимите и подкрепят така нашия микробиом и нашето храносмилане. Аз лично сутрин по 2 пия на гладно, но всеки така препоръчвам да си намери неговия начин на прием, нали, кога през деня да ги пие или вечерно време. Когато по принцип ви е най-обилно храненето, нали, най-добре да се пият. Също така пробиотика, PB Restore, абсолютно задължителен, целогодишно може да го приемате. Има го и в вариант за дечица. Може да го добавите към ежедневния си прием, за да подобрите, нали, така, цялостното си състояние. И възпалителните процеси, които идват в организма, пък ще подкрепим с капсулите куркума. И така, това е, което можем да ви предложим като една цялостна грижа и за външна, и за вътрешна употреба. Мога ли да се включа с един споделен Да. опит бърз? Личен. Аз съм човек, който цял живот е страдал от нередовен стомах. Перисталтиката ми е много тежка работа. А пък сменали си ритъма на живота, тръгнали на почивка, край, просто няма да ви казвам. Едно подуване на корема. Това, извинявам се, но да отидеш до туалетна по голяма нужда просто е някакъв, не знам, мираж, да, или Мираж. да, празник, ако се случва. Теразайм приемам от началото на годината, като много внимателно го приемам. Нещо случайно да не би да ми стане. По една капсула, 2 максимум на ден. Значи една сутрин, една вечер, ама много внимателно. Добре се чувствам, но пак имам така от време на време забрава, така да се каже. Докато вече реших, че нищо няма да ми стане, ако пия нормалните дози и това, което пия аз е 2 капсули сутрин и 2 капсули вечер. Пия ги с храненето, не преди хранене, защото искам да ми повлият на храносмилането, точно на освояването на храната. За първи път в живота ми се случва аз да замина на почивка и да нямам абсолютно никакъв проблем. Ритъма ми по никакъв начин не се промени. Но аз си носех капсулите Теразайм и си ги пиех по същия начин, както си ги пиех и тук. Ядях тесто, защото бях в Италия.
Значи пица и паста съм яла само и каноли, нищо друго. Никакъв проблем, просто часовник. Така че не се пестете, пийте си добавките по начина по който е дадено, нищо няма да ви стане. Другото, което е за сега зелените храни, нали, зелените салати, които излизат, много хора почват да имат проблеми с стомаха, те знаем и пробиотика са просто задължителни да ги засилите. Ако не ги приемате по принцип, задължително почвате да ги приемате сега. Ако ги приемате, просто увеличете дозата, за да нямате проблем. Извинявам се за вмъкването, обаче това за мен е много важно да споделя, защото наистина ми се случва за първ път в живота. Да отидеш на почивка и всичко да е наред. То не се брои, защото си в Италия за това. Така че, Ами, друг път съм била в Италия и съм била с подут стомах. А сега си ми беше много добре. добре. Минералната слънцезащита, която трябва да е част от нашия козметичен несесер така целогодишно и зиме и лете. Аз на ски не хода, ама не ли със сигурност ползва зимния сезон повечко слънцезащита. А, През пролета слънцето става доста силно и ние, разбира се, доста стоиме навънка, защото след зимата изключително много му се радваме. И така, минералната слънцезащита на дотера използва естествени минерални филтри, най-често цинков оксид и титаниев диоксид. Те създават защитен слой върху кожата и действат като огледало, което отразява UV лъчите, вместо да ги абсорбира. Това я прави изключително подходяща за кожа, за кожата, особено в периода на пролета, когато кожата е изключително чувствителна и така все още се адаптира след зимния сезон. За разлика от химичните слънцезащити, които проникват в кожата и преобразуват лъчите, минералната слънцезащита остава на повърхността. Точно за това тя е подходяща за хора с чувствителна кожа, с склонност към раздразнения или алергии от слънцето. Ние вкъщи сме големи фенове на този оранжевия спрей тук. Голямата ми дъщеря има слънчева алергия и много така пъпки излизат, като я напече слънцето. И с този спрей много бързо облегчаваме сърбежите. И разбира се, After Sun белия спрей също е с изключителни резултати. Тествано е многократно, защото пък си малката, тя често излиза без да се намаже с нищо и бързо изгаря и след това веднага напръскваме с този за след слънчеви изгаряния. Така че цялата серия е помислена за всеки, нали, да си намери неговия продукт, с който така ще ви е удобно да използвате в ежедневието си. И по принцип има и балсам за устни, само че тук на снимката го няма. Той е много вкусен. И сега Рони ще ни представи какви продукти може да получите като подаръци. Диамантения клуб на Дотера ни е подготвил подаръци този месец. Само една секунда и подаръци този месец. Първият подарък е Див Портокал. Това е слънце в бутилка, както си го наричаме много често. Това е масълцето и на изобилието и щедростта. Също така. Изключително масълце, много достъпно. То е подарък за всеки, който реши да направи първа поръчка в Дотера за 150 точки. От 100 При до 200 150. Да, от 150 до 200 точки, точно така. Имаме подарък Див Портокал. Може да го използваме за много неща. Помага ни отново за детоксикация, за локализиране. Помага ни да се фокусираме.
Използваме си го в комбинация с ментата за фокус и концентрация през деня. Стимулира лимфата също така. Подпомага храносмилането. И така, изключително хубаво и ценно масълце. А, Ако решите пък да направите вашата първа поръчка в дотера и си направите поръчка от 200 до 399 точки, ще получите както масълцето от Ив Портокал, така и бленда Баланс. Баланс е изключително приятен да си го дифузираме, да си го нанасяме топично. Много добре ни заземява, много добре ни действа на емоциите. Ако ни предстои ден, в който имаме повече ангажименти, неща, които ще ни изкарат извън зоната ни на комфорт, много добре се вписва да си нанесем баланс върху ходилата. Или ако решим вечер така да отпуснем след дългия ден, отново си го нанасяме. Не само на ходилата, аз много обичам да си го нанасям тук в областта на вратлето. И така през деня ми уха е много хубаво. Така, следващото, ако си направите пък решите да се включите в дотера с една така по-хубава и ценна селекция от продукти, тогава над 400 точки ще получите баланс и адаптив. Адаптив ни адаптира много хубаво към ситуации, които за нас са така пак ни изкарват от зоната на комфорт, при тревожност, депресия, ако имаме. Нанасяме си баланс, адаптив и също така много е приятно да си го дифузираме. Адаптив. Да, много ти благодаря, Рони. Аз за адаптив мога да кажа също, че и при високо кръвно имам клиенти, които си свалят кръвното с адаптив, защото обикновено се дължи на много силен стрес, на висока нива на стрес и с адаптив много добре им действа. Също така при високи нива на кортизол може да нанасяме в областта на надбъбречните жлези. И сега Рони отиде и тя да се намаже с адаптив. Защото я приказват. Тя сега и адаптив, и баланс ще си сложи, за по-силен ефект. Този месец, ако пък решите да разкажете на ваши приятели за етеричните масла, за това как могат да си помогнат, как да променят начина си на живот, доTERRA е подготвила подарък не само за новите хора, но и за нас, които разказваме за етеричните масла и за начин на живот, за всеки нов човек, на който вие разкажете за етеричните масла и той си направи първата поръчка, освен че той ще си получи подаръците, за които ви разказа преди малко Рони, той ще получи и 50 точки подарък следващия месец, ако влезе в лоялната програма. Така че 50 точки са много, почти 50 евро. А пък вие също ще получите 50 точки, почти 50 евро подарък за това, че сте разказали за етеричните масла на някого и сте променили нечий живот. Така че е изключително подходящо. Ето там една малка принцеса, която накара мама да се намаже с адаптив и баланс едновременно. Да, следващия път тя ще ни разкаже за дивия портокал, защото знам, че много така искаше да говори за него. И така, това, което всъщност Рони ни разказа и аз ви допълних, този месец имате възможност, ако направите вашата първа поръчка и промяна в начина си на живот, и първата ви поръчка е между 100 и 199 точки, ще получите подарък абсолютно безплатно Див Портокал, плюс още 50 точки подарък, както и човека, който ви е запознал с етеричните масла, ще получи 50 точки подарък, за да си купите каквито пожелаете продукти от сайта на доTERRA. Ако вашата първа поръчка е между 200 и 399 точки, ще получите подаръци на стойност над 120 евро, плюс още 50 точки подарък, което са си близо 170 евро. Див Портокал и баланс абсолютно безплатно. И ако вашата първоначална поръчка е над 400 точки, както и Рони ви каза,
ще получите безплатно баланс, адаптив плюс 50 точки подарък, с които може да си купите каквото си прецените. Много подходящ месец, изключително и това е само сега. Много рядко се случват такива подаръци, защото истинската грижа за себе си започва само с една малка стъпка, а това е да направите своята първа поръчка. Без задължение да пазарувате постоянно, само когато имате необходимост. Веднага получавате 25% постоянна отстъпка. Даже скоро сега на летището, като тръгнах, една жена ме попита: "Ма вие какъв процент имате?" Защото аз бях с свичера на Дотера. И какъв процент отстъпка имате в Дотера? И аз казвам: абсолютно всички имаме 25% отстъпка. Това, нали, няма никакво значение. Защо ми имате първа регистрационна поръчка, оттам нататък винаги ползвате 25% отстъпка, когато и да пазарувате, но може да получите до 30% допълнителна отстъпка, ако се включите в лоялната програма. Всеки месец има продукт с още 10% отстъпка. Всеки месец може да получавате и още подаръци, безплатни масла, ако сте в лоялната програма и изпълнявате условията на лоялната програма, разбира се. Така събирате и още точки, с които може да си получавате безплатни продукти. Получавате подкрепата и знанията на личен консултант, което е изключително безценно, защото той ви разказва и ви обяснява точно как да използвате продуктите за вас, а не по принцип, как една леля ми каза, ами какво на мен ми е необходимо и нужно в този момент. Получавате сигурност и прозрачност в чистотата на продуктите, защото пазарувате директно от производителя. По-нормално нещо от това аз не съм чувала, да пазаруваш директно от производителя. Получавате спокойствието, че може да си помогнете във всяка една ситуация, във всяко едно време на денонощието. Ето, детето изпада в истерия на летището, намазвате го с лавандула. Не търсите валериани аптека, нали? Така че е чудесно и разбира се, което е много ценно, за нас е най-ценното нещо, общността от хора с вашите интереси. Това е нашата общност, която създадохме за вас. Ние сме ето тези прекрасни момичета, плюс още, не само тези, има и още много хора, защото ние се разширяваме постоянно. Това сме ние, Shine Together. Заповядайте и се присъединете към нас. Бъдете част от нашия екип, за да сияете и да раздавате светлина навсякъде. Може да се запознаете с нас в специалния сайт, който сме създали за вас. Може да влезете през QR кода или тук през линка, който сме дали отделно, за да изберете човека, който е вашия човек. Това е много важно, който ще ви помага във всеки един момент, когато използвате продуктите и етеричните масла на Дотера. А как да започнете с Дотера? Сега ще ни разкаже Вики. Да, то е много лесно как да започнем. Да. Ето с Home Essential Kit, който току-що ви представихме. 6 мономасла с 4 специални бленда, с подарък дифузер. Към тях ще получите подаръци Див портокал и баланс. Също така ще получите и ваш личен консултант в името на всяка една от нас, която си изберете, която си харесите. Тук има същия комплект, само че с 5 мл шишета и е без дифузер. Тук получавате див портокал с 50 точки. И третия вариант, който сме ви подготвили, е по ваш избор, според вашите нужди, след консултация може да изберем масла, които имате нужда в момента, и в зависимост от това колко точки са, със сигурност ще получите див портокал. Вече ако са над 200, ще имате и баланс и получавате и 50 точки, с които да пазарувате. И кой номер си избрахте? Едно. Добре. И всеки цвят е душа, която се отваря към природата. Видяхте как можем да подкрепим дишането, да освободим напрежението, да възстановим енергията и да се погрижим за себе си, както отвън, така и отвътре. И радваме се, че бяхме заедно. Благодарим ви за вниманието.
Много благодаря, Вики. Аз завършвам само с това, че ви очакваме. Първо, използвайте си етеричните масла. Ако нямате, вземете си. Разбрахте как. И ви очакваме следващия вторник, 19 часа на редовната ни онлайн среща. Темата следете в групите, за да я разберете. Много интересна, специална изненада за вас. Много ви благодарим. Желая ви много здрава пролет. Бъдете енергични. А за всички, които имат въпроси или искат нещо да споделят, могат да останат след като спра записа. Приятна вечер на всички останали.